Когато чуеш този сигнал, значи е време за обяд. Не пропускаме хранене, просто го правим бързо, лесно и балансирано. Избираме си любимото декупажно таларче от цвет и мед, защото храната е още по-вкусна, когато е поднесена красиво. Подреждам плочка твърдо сиренце от Одрин, плочка прясно сиренце и добавям босилек от градинката за аромат, пък и за щипка цвят. За мазнинка добавям чайна лъжица студено пресован зехтин и няколко маслинки, защото малките акценти правят чудесата. А за въглехидрат, едно от бързите и лесни решения, на които ме научи Мариелка от страничката Язоната с Мари, е винаги да имам под ръка консерва боб, грах, нахут, аз избрах боб. И вуала! Балансиран и лек обяд готов за секунди. А какво е твоето решение?